Добро утро, госпожи и господа, и от моите минутки от ефира на телевизия Загора, аз съм Галина Георгиева. Допреди няколко дни твърдяхме, че красотата ще спаси света. Днес съм на друго мнение. В смисъл, да, красотата ще спаси света, но и добротата не е за подценяване. Затова съм поканила, според мен, най-добрият човек, който аз познавам. Добро утро, Таня! Добро утро, Галя! Представи се пак на нашите зрители. Те те помнят, да. Но представи се отново, моля те. Предишното предаване. Да. Казвам се Таня, на 42 години съм и тук малко ще си позволя да вметна една корекция. Най-доброто същество, най-добрият човек на света, надали съм. Си. Определено има и доста по-добри хора от мен, но благодаря ти за мнението, което си създала. Таня, ти си толкова благородна, че просто няма как да не го кажа това нещо. Миналия път с котките се занимавахме толкова време. Сега обаче съм те повикала по друг повод. Поканила съм те по повод на групата, която ти създаде. Кажи ни как се казва тя, каква е целта, какво те провокира да я направиш, с какво се занимава, въобще всичко за групата. Групичката, която създадох, тя е Фейсбук група. Само извинявай, че те прекъсвам, ние направи, защото е модерно. О, не. Нали? Вече е много модерно, всеки да има група, ти ние направи, защото е модерно. Защо я направи? Какво те провокира? Значи да започна от начало. Групичката е Фейсбук група, казва се Подари ненужното, Стара Загора. Какво ме провокира? Провокираме факта, че мисля, че всеки един от нас трябва да помага на който и да е бил човек, животно, живо същество. Трябва да си бъдем взаимно полезни. Идеята не е моя, взаимствана е. Първо, това е световна практика. Второ, в София има една действаща, така доста активно действаща такава група. Съответно, взаимствах идеята за тук, за нашия град. Дълго време обмислях дали изобщо да създам въпросната група, но реших, че ще бъде добре. Идеята ми каква е? По принцип, всеки един от нас в домовете си има неща, които не ползва. Не говоря само за дрехи, не говоря само за обувки. Говоря за стоки от бита. Какви? Кой каквото има, нещо ненужно. Добре, какво има? Нека да видим. Аз гледала съм, не съм влизала напоследък във Фейсбук страницата ти да гледам какво точно хората коментират, но какви точно предмети от бита? Най-голямо търсене в момента има, така забелязвам аз, за бебешки стоки, кошарки, столчета за кола, дрежки бебешки, за дечица също. Всъщност там е най-голямото така движение и размяна помежду потребителите. Значи групата е създадена с точно тази цел, не е комерциална цел. Там не се точно купува. Това ще да питам. Ти какво печелиш от тази цялата работа? Аз определено нищо. Ти какво Хората мислят, че взимаш някакви страшни проценти. Абсолютно да. Така нали хората така мислят? Точно така Вярно ли е това нещо? Развинчай този мит сега. Абсолютно няма нищо общо това, което говорят хората. По принцип, значи групата е сравнително млада. На около една седмица, 10 на дена максимум. Не помня точно кога я създадох. Но растем главоловно. Това са за по-малко от седмица около 300 члена вече така са се включили, което е много радващо за мен. Има интерес, значи, тази група. Определено има интерес. Вече имаме хора, които са получили своите подаръци от дарителите. Тези хора, които подаряват нещата, които не са им необходими, ги наричам дарители, защото те са такива. Те са такива, да. Те са такива. Какво друго? Активни са, значи, хората? Не всички, но понеже аз го дам на факта, че все още групата не е достатъчно позната, дейността на групата все още не е достатъчно позната. Но по принцип има интерес. Виждам и това е радостно. Дано не е само от сир, както обичам аз да казвам. Има много и такива групи напоследък хора. се появиха, много хора решиха да правят групи. Аз затова те питам, модерно ли е? Може би си взаимства идеята от Испания. Ти беше там, каза, че хората там правят такива благородни каузи. Правят, нали? Определено, да. Българина озрял ли е до там обаче да прави и той такива добри неща? Да даде това, което ни му е нужно. Не много. Пази си го, къта си го, той си го иска, нали? Ние сме малко, как да кажа, както обичам да казвам, като плюшкин. Събираме всичко, стои това всичко, трупаме ненужни вещи, но няма да го подарим, да го дарим. Това не го разбирам. И точно това ми беше идеята, нали, когато създадох групата. Да ги подбутна, да ги провокирам тези хора. Нали, оттървете се от тези неща. Има много, много годни неща. Защо трябва да събират прахоляци по мазета, по тавани, в гардероби? Не е необходимо. Особено в тази криза има много хора, които се нуждаят и не могат да си позволят да си купят печка.
Ама вие дори и печки ли Абсолютно дарявате всичко. в групата? Да, абсолютно всичко. Аз Кой видях, каквото че има. дрехи има много. Дрехи има много, понеже дрехите, особено нали, специално за децата, не може децата бързо растат, не могат да ги износят, здрави са, нови са. Аз това се опитах да кажа, защо нека не ги хвърляме в казаните. Дарете ги. Аз, примерно, имам нещо, което ми е излишно вкъщи, което не ползвам. Примерно, един сервиз за кафе, примерно, не го ползвам. Стои ми в секцията за красота. Защо ми е? Нали, може на някой да му влезе в употреба. Защо да не? Една снимка качваш, пишеш подарявам. Значи, който... Аз видях учебник по химия, че има също О, да, така. да. И учебници се даряват. Търсене. Има постоянно търсене на кой каквото му трябва. Кой каквото му трябва. Хубавото е, че е в града. В смисъл, ако е в друг град, трябва да си поемеш доставка с нали, куриер, то се обезсмисля. Идеята е да не се заплаща. Всичко да е на Всичко да е, благотворителни да, начала. абсолютно, Добре, как абсолютно. се осъществява това даряване? В смисъл, как хората ти дават на тебе тези вещи? Или ти Не, ли ги не, разпределяш? не. Разкажи как точно се случват значи, нещата. както вече ти казах, примерно аз имам нещо, което ми е излишно, качвам снимка в групата. Добре, аз имам нужда пък от това нещо. Как държим връзка? Кой ми посредничи да го получа? Никой. Пишеш, оставаш коментар под снимката с предмета, който искаш или който даряваш. Хайде, който искаш. И вече на лични Добре, айде да съобщения. предположим да направим такава съпоставка, за да може зрителите да разберат. Аз си търся телевизор втора употреба, нали така? Пиша пост в групата. Търся телевизор. Добре, търся телевизор просто. Търся телевизор. Не знам, защо това ми е хрумно. Търся телевизор. Какво се случва оттам нататък? Който има, пише коментар под поста, който си пуснала ти. Как ще се свържа аз с този човек? Ти ли ще ме сътрудничиш или? О, не, те се свързват Ти помежду не си. посредничиш, Аз не така ли? посредничам. Те се свързват помежду си. Просто идеята е моя, групата е моя, оттам нататък всеки се свързва, разменят си телефони, срещи някъде в града, кой където му е удобно. Като съответно едно от правилата на групата бе, че дарителя има право да каже кога. Ама и правила ли има групата? Създала съм правила, защото смятам, че са необходими. Има много хора, както ти каза, които гледат сир. Да. Които Има, пълнят... повечето са такива. Така, именно затова е затворена самата група. Който изяви желание да бъде приет, ще бъде приет с най-голямо удоволствие, но се наблюдава. Добре, чакай първо да те питам за правилата, после ще те питам, що е затворена. Кажи какви са набързо правилата. Набързо, първо групата В не е смисъл, не създадена... набързо така, не да, задълбаваме, ще ти имам кажа, те не предвид. са много Да. и не са кой знае Какво какви. изискваш от хората? Но съвсем нормални неща изискам, за да има една нормална човешка комуникация. Първо, групата не е създадена с комерциална цел. Постове от сорта на продавам, директно се изтриват. Има си определени места, достатъчно сайтове за това. Второ, дарителят, както вече казах, има право да прецени на кого ще подари съответния предмет, ако примерно са повече кандидатите от един. Той преценява, ако нали, имаш по-голяма нужда ти, на тебе ще бъде подарено това нещо. Има право да каже кога, къде. Нали, на него да му бъде удобно, защото в крайна сметка той е дарителя, нали, трябва да се съобразяваме с него. Кой как прецени кой има по-голяма нужда от другия? Този критерий как се измерва? По принцип, повечето в групата са все още, така се познаваме помежду си, доста хора и се знаем, нали, кой има нужда и от какво има нужда. Аз лично познавам една жена, която така съвсем наскоро подарих с 2 дечица, която е финансово затруднена и прецених, че... Самотна майка. Или просто има семейство жената? Има семейство жената, но просто безработна, криза, децата растат. Не им стигат парите. Определено не им стигат. Какво им дарите? И тя беше пуснала пост, че търси обувчици и ботички за дечицата. Имах мартонки обувчици, които... От твоята дъщеря? От моята дъщеричка, които са нови и стоят. Има ли смисъл да стоят в гардероба или да ги хвърля навън? Няма. По-добре да направя едно друго дете щастливо, да помогна на една мама. На мене също ми подариха, т.е. на дъщеричката ми. Какво й подариха? Аз не се срамувам. Значи няма много активно, защото хората си мислят, че това е срамно. Че ти да поискаш помощ е срамно, защото това е помощ. Помощ е, да. Аз Но не защо се е срамно, срамувам. да, Не мога да кажа, може би предразсъдъци някакви, не мога да си го обясня. Аз не се срамувам. Аз си пуснах пост, нуждаем се от клинчета. Една мама се обади, каза ми, ето тук, там, отидохме. Безплатно? Да, дарение. Хората разбират ли тебе, Таня? Има хора, които не. Има хора, които не.
но повече така в последно време усещам, улавям, че да. Имаше членове на групата, които така се опитаха да, така наречения спам. Злонамерени хора. Да, Винаги това е извън темата, извън идеята на групата, просто такива постове се изтриват директно. Добре, какво направиха те? Какво написаха? Нещо, някакви злобни коментари бяха подхвърлили, аз дори вече не си спомням какво точно беше. Аз не се впечатлявам от такива неща, просто виждам, че е извън темата на групата, извън контекста на самата. Трия директно и до там. Ти може да не се впечатляваш, но хората, които са членове, пък може да се впечатлят от това нещо. Ами и да се дръпнат. Да и прочетат правилата, с който не му харесва, аз никой не задържам. Никой не задължавам да помага безкористно на някой. Ти, ако имаш доброто желание, добре дошъл. Всеки един от нас може да го направи при добро желание. Това ли е целта всъщност? Да накараш хората да мислят по различен начин, да бъдат по-добри, да не бъдат егоисти. Да, най-вече. Това е целта. Това ти е целта. Това е целта ми, да. Аз мятам, че всеки един човек има добро. Просто трябва да се събуди. В днешно време ти все още мислиш, че хората са добри. Аз съм прекалено голям оптимист, може би. Да, значи не съм излъгала в началото на предаването, като те анонсирах като най-добрият човек, който аз познавам. Аз не казах глобално в цялата планета, но ти си наистина най-добрият човек в моето обкръжение, който аз познавам. Наистина е така. Затова ми е много интересно хората дали те разбират. Дали не мислят, че си луда, извинявай за израза, ама чувала си го и това нещо, нали? Казвала си го в нашето предаване. Да, защото така говориме с познати и ми задават подобни въпроси. Да, най-често ме питат защо го правиш на тебе. Това е логичен въпрос. Защо? На тебе какъв ти е интереса? Моля, защо трябва да имам аз интерес? Защо трябва да имам аз печалба? На мене не ми е необходимо това. Добре, бе, Таня, аз те питам защо? Аз го правя... Малко ли други работи имаш на главата, група ти трябваше да правиш? Имам си. Защо е направи? Ти ме познаваш, знаеш. Да, знам. Знам, че имаш немалко проблеми на главата си. И група реши да направиш. Точно заради това, че, както ти казах, аз съм прекалено голям оптимист и все си мисля, че във всеки един човек има добро. Е заложено, може да е малко, но полека-лека трябва по някакъв начин, чрез някакъв стимул, това добро вече да се събуди. Не сме лоши хора ние, българите. Просто, може би, по друг начин сме възпитавани. Не знам на какво да го отдам, но има добри хора. Има добри хора. Малко показват тази доброта. Пак казвам, срамуват ли се, не знам каква е причината, но има определено доста добри Групата хора. е сравнително нова. Аз се надявам да се отзовават по-често. Аз ще да задам друг въпрос. Ти няма ли да се спреш? Ти няма ли да се спреш? Котки, базари, сега ще говорим и за това. Ти няма ли да се спреш, бе? Ти си втората, която ми задава този въпрос, нали, в рамките на седмица. Една позната каза, ти до кога ще продължаваш да раждаш такива идеи? Няма ли да се спреш най-накрая пък ти? Обикновено отговарям, човек без работа, нали, нещо трябва да прави. Шегувам се съответно. Имам си достатъчно неща, но защо не? Значи една добра идея смятам, че трябва по някакъв начин да бъде реализирана. Защо не? На мене не ми пречи. Ти се чувстваш удовлетворена от това, което правиш. Абсолютно и това е най-важното за теб. Абсолютно. Няма проценти, няма такива неща, дивиденти, няма неща, които печелиш. Ти просто го правиш за твой си кеф, да им го кажем на хората. Така ли? Така е. Правилно ли съм те разтълкувала аз теб? Абсолютно. За собствено удовлетворение аз се чувствам прекрасно, когато знам, че съм в основата на нещо добро. Пък макар и само факта, че съм свързала примерно двама човека, които или си подаряват, или си разменят неща, които са им необходими един на друг и не могат в момента да си го позволят да си го закупят. И този факт ме радва много. Това ми е идеята. Че знаеш ли, че аз сега като те гледам се замислих, знаеш ли, че можеш да направиш нещо друго, бе? Те може да се запознават така, да се харесат, може пък да станеш сватовница в тази група. Мислила ли си за това нещо? Определено не съм, но пък защо не? Защото и в групата имаме така доста млади участници, които не са семейни, така че да, може определено. Пък и такава дейност да почне да се развива в групата. Те помежду си не им е проблем, предполагам, но... Тук ми изниква един друг въпрос. Защо е затворена групата, Таня? Как ще помогнеш на повече хора, като си е направила затворена тая група? Не е ли редно да е публична, за да може всеки да я вижда? Обмислях го и това и бях, нали, пак те прекъсвам. Да, ще има лоши коментари, да, ще има негативизми, да, ще мислят, че си луда. Но по този начин стигаш до повече хора. Защо е затворена? Точно заради това, защото не заради негативните коментари, защото аз съм постоянно на щрек, може да влезна веднъж на ден в групата, за да и го правя, задължително, малко да има някакъв контрол. Но от гледна точка на тази, че ще се копират постове,
Не знам, малко като че ли ми е така доста, не малко, но доста ми е притеснено от тези. Не искам да има негативи, не искам в групата да бъдат хора, които не осъзнават целта на самата група. Не искам да има хора, които ще се възползват по един или друг начин от идеята на самата група, от някой от участниците в групата. Обмисляла съм го, наистина, доста така мислех. Даже един от участниците в групата ми го зададе същия въпрос, защо не е отворена тази група. Не знам, ще помислим. Може би трябва за в бъдеще да помислиш върху това, за да може все по-голям кръг от хора да така, могат да знаят твоята дейност. Може би хора и от областта може да искат да се включат, но те не знаят за тая група, че тя съществува. В областта нека да се включат. Да, ти каза в началото, че не искаш да има разходи. Именно. Но пък, ако опитвам се да спестя разходите на хората. Добре, но ако те пък са дарители и имат път насам или нещо се случи такова, що пък да не направят? Защо да не? Ти си права. Да? Давай им повече шанс на хората. Някой помага ли ти? За групата, да. Не. Или сама я движиш? Не, то не е страшно, не е толкова, не ми отнема толкова от времето. Да, не е отговорност. Затова те питах, че няма ли да се спреш. Плюс това съм отворена към всякакъв вид предложения от страна на участниците, дори съм го написала, нали. Който има предложение, който има мнение за нещо, нека да го каже, но не на мене лично, да си го каже абсолютно на всеки. Приемам критики, градивни, да, няма проблем, обмисля се. Ако се приеме предложението, се приема. Нека пак да кажем как се казва групата. Всички са как могат да те намерят във Фейсбук? Пълноправни членове на групата, въпреки че съм я създала аз. Групата се казва "Подари ненужното" Стара Загора. На кирилица. На кирилица. Не на шлокавица, както аз обичам. Аз съм българка. И аз съм българка и много се дразни, като започна да пиша така, но това е една друга тема. Абсолютно много обширна. Много имаме да говорим на тая шлокавица, аз това ми е болна тема. Добре, и на мене. Ти в събота, петък и събота, доколкото знам, ние даже имаме и материал, който след малко ще пуснем, направи нещо съвсем различно. Твоето друго поприще. Ти наистина нямаш спиране. Днес без компания на мялкащи красиви създания, като миналия път, да кара тук Юлито и Васко. Първо ми кажи как са те, намерили им дом. И след това ми кажи за базара, който направи. Каква му беше целта? Първо базара не съм го направила. Аз бях само участник, но после ще коментирам базара. Кажи за двете сладки котараци. Двете сладки котенца. Милвахме тук в студиото. Осиновиха ли ги? В перфектно състояние са и двамата, което много ме радва. Държаш ли връзка с осиновителите? Опитвам се, както винаги. Гледам да не ги притеснявам, защото сега на никой не му е приятно постоянно да му виса над главата един вид и да питам и да разпитвам как е. Но от време на време ми се пращат снимки. Аз виждам, че животинчето е в добри кондиции и се чувства добре. Юлето стана софиянка. О, това е много добра новина. Вече се казва Лори. Тя е бясна, дива и се чувства перфектно в семейството, в което е, защото имат едно момиченце на около 7-8 годинки, с страхотни така приятелки, двечките. Васко си остана тук в Стара Загора. Той си заралия. Исках да те питам, понеже тогава, като говорихме за осиновителите, ти имаше правила. Имаше изисквания, които те трябва да покрият. Така ли се случи? Покриват ли те твоите изисквания? Покриват ги. Покриват. Аз, когато и тогава казах, и сега ще повторя, при най-малко съмнение, нещо ако не ми хареса, най-минималното, просто не го давам животното. И поради тази причина вкъщи вече имам две, които по всичко личи, че ще си останат и мои. Така ли? Не мога да... Значи това е отговорност, която поемам аз. Огромна при това. И не мога да дам животното на кой да е. Аз трябва да бъда не 100%, 1000% сигурна, че животното ще бъде в перфектни ръце, в перфектно състояние и едва тогава ще го дам. Лятото, докато ние бяхме в почивка, нашия екип, докато почиваше, ти ми се обади и ми каза, че имаш проблем с съседите. Може би сега е удобно да кажем за какво точно става въпрос. За какво бяха вдигнали тогава? Врява. Нормалната врява. Проблема е абсолютно в целия град. На мен бездомните котета, които са по улиците много, прекалено много, които никой не предприема мерки, за да направи нещо по въпроса. Между другото има и пред наши, искаш ли да ги вземеш и тях? Има страшно много котета. Не мога да ги взема и при най-голямо желание, защото долу пред блока са ми 3, преди 2 седмици ми бяха подхвърлили бебче. Буквално го бяха подхвърлили, защото личеше, че бебето е гледано, дундаво, пухкаво, тоест, социално. То е било в семейство и те са го захвърлили. Да, аз както казах и предния път, решават си проблема с
нежеланото поколение на домашната котка много бързо. Просто навън на улицата и спасявайте се. Добре, ти какво предложение им даваш? Как да си решат проблема? Кастрация, кастрация, кастрация и само кастрация. Но това не означава, че то животното няма да се остане вкъщи. Явно те това искат. Да махнат животното като ангажимент на цяло. Не само и поколение. това го има, но аз говоря, нали, за бебетата. Повечето, аз винаги казвам, те не скачат от небето тези животни. Ние сме в дъното на нещата. Ние хората, нали, като цяло визирам. Кажи за какво се размрънкаха твоите съседи. Размрънкаха се точно Какво ги заради издразни? това, че издразни ги, че съм хранила там 2-3 котета има пред блока. Аз не ги храня пред блока, аз съм достатъчно тактична и знам, че има хора, които се дразнят, че има хора, на които им пречат. Дърпам настрани, отстрани блока и си им давам гранулки. Съответно тия гранули аз си бъркам джоба. От никого не съм отишла знам, че да ги поискам вакцинираш, пари. нали? За ваксини не мога, Обезпаразитяваш ги, да, обезпаразитявам ги, но за обезпаразитяваш ги. ваксини не мога, защото те са дивачета и не мога да ги хвана, за да ги заведа на клиника да ги Пък вакцинират. струват пари, аз имам куче и затова знам колко струват ваксините. Но редовно обезпаразитявам. Точно миналата седмица дадох между гранулите хапченцата за вътрешно обезпаразитяване. Добре, бе, Таня, нека те питам нещо друго. Преди имаше някакъв закон, който забраняваше храненето на улични кучета и котки. Това във Варна За е котките прието говорим само. конкретно. Ти наясно ли си с това нещо? Това във Варна е прието само и има голям бунт на природозащитниците в момента във Как Варна. стоят при теб нещата? Доста хора знаят, че се занимаваш Тук с това няма. публично. Тук няма. Тук не е прият закона. Не е ли прият тук? Не е прият тук закона. Той не е ли за цяла България? Не, само във Варна. Само във Варна, доколкото знам аз. Но дори и така да е, дори и прият да е закона. Тук мен Това ще нещо... спре ли? Не, никога. Аз ще си Внимавай, платя защото го глобата. казваш в О, не, аз ефира на телевизията. отговорно заявявам, който иска, нали, да идва, да гледа, ще кажа даже и адреса, всеки ден си ги храня, да дойдат и да ме глобят. Заплашвали са ме много, нали, имам съседка, Заплашвали ли да, са? ще се обадя, те ще те глобят. Добре, нека, няма проблем. Съответно, аз казвам, аз мога да си позволя да си платя глобата, няма проблем. Дали мога е друг въпрос. Но просто да не влизам в пререкания, предпочитам по този начин. Кажи ми сега за базара. Какво представляваш базара? Базара, благотворителен Каква базар. беше целта? Всичко. Едно момиченце, което също така е голям природозащитник, обича животни, го организира за втори път, май месец тази година. Тоест там не си сама. Не съм сама, аз съм просто участник. Това беше пред общината. Пред общината, тя го организира, нали ти казвам, вече втори път, под надслов. Казвам това, защото е трудно да получиш разрешение да стоиш пред общината и да развиваш каквато и да е дейност. Казва се базара "Дай малко, дари чудо". Целта беше, нали, участниците, всеки един предлага ръчно изработени неща. Целта беше събиране на средства за приюта за бездомни животни. Кучета, котки, не, кучета, тук в града имаме такъв приют. За храна, защото животните се хранят с бъркулан стар хляб и нещо страшно. Тоест всичко пак е в името на животните. Абсолютно. И бяхме се събрали така участници, които обичаме животни. И държа да кажа, че нещата, които се продаваха, са произведени от нас самите. Ръчно направени. Ръчно направени. Съответно, материала е закупен от нас самите за изработката на нещата. И всичко, което се продаде, заминава по каузата. Колко участници имаше? Тази година 3 или 4, в смисъл този втория път 3 или 4. Първия базар беше с повече участници. Точно ще да те питам, какъв е интереса сега от активността, каква е от миналия път? Първия път беше като че... Може би времето вече, понеже е по-студено, По-хладно, да. ни спря. Базара беше за 3 дни, четвъртък, петък и събота. Миналия четвъртък той валя ужасно, дори не можахме да излезем. Четвъртък, да, но пък петък и събота беше хубаво време. Петък беше много студено, един вятър, не можеш да си наредиш нещата. Беше интересно пък. Ти в частност какво продаваш? Аз Казвам продаваш, защото това вече си е продажба, нали? Продажба е. Но целта пак е благотворителната, ти казваш. Целта? Другото Да, понеже аз не мога да си позволя, аз съм безработна, за зрителите, които не знаят да кажа, не мога да си позволя всичко това да плащам по клиники, разходи, сметки, храни. И съм намерила начин да си подпомагам финансово, точно заради тези неща. Бижута изработвам. Ти изработваш бижута. Аз изработвам бижута и ги продавам.
за да мога да... Какви бяха приходите от този път и от миналия път? Без да споменаваме цифри. Аз мога да спомена и цифра, но тя е смешна. Смешна този ли? път. Абсолютно. Символични ли са нещата? Абсолютно. Даже не можах да си събера, да продам неща, за да мога да си покрия храната, която трябва да закупя тази. Аз купувам за месец, два, нали, по-голямо количество, защото ми правят отстъпки и ми Пак е като казваме храната, говорим за животните за храна, нали? Да, Не се купуваш на теб храна по този начин. За Говорим за животните. твоята кауза котки. За животните Да, храна. за животните храна, ваксини, защото те са редовно ваксини. То си е разход. Значи всеки, който има дори едно животно вкъщи, знае, че е огромен разход. Аз от опит мога да кажа, че знам, да. Спираха ли се хората? Предизвика ли интерес този базар? Да, но пък имаше и такива, които, понеже бяхме налепили снимки на животинки, нали, да се знае, то си пишеше, че е благотворителен базар и гледаш се, нали, снимчици. Погледнат, има хубави нещица. Не бяха само бижута, много хубави неща имаше. Какви други неща имаш? Разкажи. Ние ще пуснем след малко материал. Да, имаше примерно, една жена беше изработила от плат много красиви зайчета, плюшени играчки, такива, много красоти. На една кука имаше плетива направени, много хубави неща имаше. Какви? Нещо от рода на каренца, такива неща? Нямаше, но брошчици на една кукичка, колиенца на една кукичка, по-нетрадиционни. Аз имах рибки от филц, направени кълъвчета от филц, пак с животински мотиви, естествено. Добре, да, ама мен тук пак ми възниква един въпрос. Това са сякаш неща от бита, които не са чак толкова необходими. Не са от първа необходими. Защо не направиш базар за нещо, което да ти дигне продажбите повече и да може да... За нещо като какво нещо? нещо? Се спрат наистина хората да вземат това, което им е необходимо. Защото аз не мога да изработвам това нещо, което им е необходимо. Нали? Идеята е да не се купуват, да се закупят и да се препродадат. Идеята е ти сами... Ето аз самата помагам в случая на животните с ръчния си труд. Теб не ти ли е важно да привлечеш повече приходи? Важно ми е, затова трябва да разнообразя асортимента явно. Какво значение има, какво ще правят те след като закупят стоката от тебе? Казвам стоката, груба дума е, но айде покупката. Те могат да правят с нея каквото си поискат. Могат да си я гледат по цял ден, могат и да си я продадат. Могат. Според мен така е. Така е. Колеги, аз ще ви помоля сега да пуснем материала, за който говорихме. Добре, Таня, наистина, това ли е според тебе начина да бъдем по-добри? Ти показваш във всякаква форма какво трябва да прави човек, за да бъде по-добър. Това ли е начина? Групи, базари, всичко с благотворителна цел. Нищо ли не искаш за себе си? Ами аз имам. Какво да искам повече? Какво имаш? Всичко, което искаш ли имаш? Не искаш ли да живееш някакъв такъв по-различен живот? Да отидеш в магазина без да питаш кое колко струва? Не визирам теб в случая. Но защо го правиш, бе, Таня? Наистина, защо го правиш? Аз първо не съм материалист. Никога не съм била. Това не искам да прозвучи като...
Да, сега да обясня. Материалист смисъл, не съм се вълнувала от лукс. Не съм се вълнувала. Да, искам да живея по-добър живот. Да, аз също съм човек и на мене нищо човешко не ми е чуждо. Да, аз също искам да нося хубави дрехи, скъпи. Примерно, образно казано. Да, аз съм жена и също искам да мога да си позволя в месеца веднъж да отида примерно на маникюр. Нещо да направя за себе си. Но като цяло аз имам всичко. Мога да го правя. Първо, аз съм здрава. Че те прекъсвам. Че знаеш колко малко хора казват, аз имам всичко. Аз имам всичко. Ти знаеш колко малко хора. Аз затова казах, че ти си най-добрият човек, който аз познавам. Всеки иска повече и повече и повече. Това ще я да кажа, знаеш, и зависи какво визираш ти под това всичко. Аз се задоволявам с това, което имам. Мога да имам и повече, но и това, което имам в момента, ми е достатъчно. Добре, аз мога да живея с това. На мен не ми е проблем, че примерно не мога да си позволя да си купя нещо, което струва 150 лева. Днес няма да мога, но утре може и да успея да си го купя. Какъв е проблема? Не е най-важното материалното, според мен. Хората, които се опитваш да въвлечеш, казвам въвлечеш в добрия смисъл на думата в тая твоя кауза, не търсят ли някакви дивиденти? И за групата, и за базара въобще. Не казват ли, ма за какво става въпрос въобще? Поне хората, които са в моето обкръжение, не. Правят го абсолютно безкористно. Аз имам едно момиченце, тя е студентка в ветеринарния институт. Тя ми помага абсолютно безкористно. Това момичето, което в миналото предаване говорихме, това момиче или не, друго? Това е друго момиченце, малко момиче, но също така голям любител на животни. Тя също изработва бижута и ги дарява за моята кауза. Разбираш ли, всичките средства от продажбите, нейни, малко, много, няма значение, казват, ето, за твоята кауза. Значи все пак има добри хора. Има, аз това казвам. Все пак има добри хора. Има без значение. Идеята ми е, нека, пак ще се повторя, но ще го кажа. Във всеки един човек има добро. Сега, Ама знаеш ли колко хора спи дълбоко това добро? Много дълбоко и Много точно това е, че аз искам малко, давайте, събудете се хора, добри сте, всички сте добри. Айде в края на предаването сега, активизирай ги малко. Ама не, той е апелирай ги. Имаш възможността да им кажеш каквото искаш да им кажеш. Как да бъдат по-добре? Ето, казвай им. Скарай им се, ако трябва, бе, Таня. В никакъв случай не мога да си го позволя това нещо. Знам, че се шегуваш, но хората не са активни точно защото времената са такива. За тях е в момента по-важно как да оцелеят. Така е, наистина е така. И аз това нещо го осъзнавам, абсолютно го осъзнавам и знам, че е така, защото аз също съм в това число на оцеляващите. Всички сме в това число на оцеляващи, трудни времена живеем, истината е така. Именно за това реших, че трябва да си подпомагаме един на друг. По един... Взаимопомагаме, т.е. Точно. По един или друг начин. С едно или друго. Няма значение. По някакъв начин трябва да си помагаме. Хора сме. Така е. Хора сме. Аз ти пожелавам успех. Ще следим отблизо какво се случва с групата, с котките, въобще с всичко. Пожелавам ти успех. Благодаря ти, че ти има наистина. Ти си най-благородният човек, който познавам. Не ме засрамвай се. Не те засрамва. Може да се срамуваш и приключваме предаването и без друго. Благодаря ти още веднъж, Таня, и ти желая успех. И аз ти благодаря на всички. Госпожи и господа, видяхте, че да бъдем добри не е чак толкова трудно. Нека просто го направим. Хубав и усмихнат ден от мен.